Да загубиш това, което имаш отвън, за да тръгнеш към това, което носиш вътре в себе си. По пътя към щастието и свободата, през връзката с природата и най-човешкото – у самия теб. По този път ни води режисьорът Андрей Андонов с дебютния си пълнометражен филм «Никой». Независима продукция, на която той посвещава години и я реализира смело. Затова най-честата дума, която ще чуете за филма «Никой», е провокативен. Какво означава тази дума? Какво влагаш ти в нея и смяташ ли, че хората искат и са готови за нещо такова? Еми, за мен е провокативен е всяко едно нещо, което ти изкарва от комфортна. Което ти изкарва от това да си в матрицата и в системата, която си върви ежедневно. И така да се замислиш, да почувстваш, да осъзнаеш нещо. Момента, примерно. Изкарвате от както се говори, този сънното живеене. Ти живееш в някакъв сън, а този филм те изкарва от това нещо. Поред това е целта. Вас двамата успяли ли той да ви изкара от комфорта, докато снимахте филма? Тотално да. Гери, ти? На 100%. Бях изкарана от комфорта си по някакво стечение на обстоятелствата и попадайки там, ме заляха някакви чисто физически, физиологически болести и го изболедувах буквално. Не знам дали беше от мястото или от не знам какво ми се случи, но аз там бедствах всеки ден по различен параграф, така че бях извадена и от този си комфорт. Със сигурност като идея, която е заложена в сценария, няма как да ти е много комфортно да се изблъскаш с такива неща. Не само историята, която се случва, ами процесите, които са чисто психологически процеси, които се случват в живота на почти всеки човек, решил да направи нещо за себе си извън бита си. Има нещо много полезно в цялата работа и то не е в поука. Не можеш да кажеш след това поуката на филма беше това, това и това. Напротив, то е точно в тая парабола, която тя извървява и от точка А до точка Б, която всъщност е безгранична. Б вече няма, там няма граница. Там можеш да стигнеш много напред. И много ми се иска хората, като излязат да пожелаят да тръгнат по един такъв път. По този път, Крис, твоето място къде е във филма? Моето място е между Гери и Силвия, да речеме двете героини, че аз се сблъсквам между любовта и страстта. И това са точно тези емоции първични, които всеки човек трябва да ги изпита. Но точно това е човешкото и да го намериш. През целия период на снимане и точно това е едно търсене. Именно в търсене на най-добрия път към това да направи независим филм, за самия Андрей Андонов възникват много ситуации, в които режисьорският усет е решаващ. Като тази, че не успява да събере двамата актьори преди филма. Кристиан Милатинов в ролята на Тони пристига от Испания и среща Гергана Плетньова в ролята на Вера за първи път едва на снимачната площадка. Този сблъсък беше интересен, точно това, защото ние се заемаме с някакъв различен проект, различни хора, не сме работили заедно, но точно и като характери, но това е актьора, трябва да се адаптира и да приеме ситуацията и да приеме емоциите. Мисля, че много го постигна. Според мен с всички сцени с Крис, те се случваха по много интуитивен начин. Ти абсолютно не знаеш кой седи срещу тебе, по никакъв начин. Играеш го, че той ти е любим, нали, че си имате връзка. Обаче това е много голямо предизвикателство, защото ти трябва да си много отворен
много непредубеден, независимо дали той човек ти харесва или не като човек, там това въобще не е важно. Там това е само някаква суета и его, които нямат никакво място в тая професия, независимо дали се отнася за кино или за театър. Тези сцени, които ние имахме с Крис, бяха едни от най-трудните. Не заради това, че са с Крис, ами по сценарий някакси те бяха трудни сцени в едни отношения. Беше ми интересно, аз през цялото време се опитвах точно това да провокирам в Гери, във всяка една ситуация извън снимачното, точно това да изкарам нейната емоция. По време на... И... Оправдаваш ли се сега или... Това е нещо, което аз не мога да понасим някой да прави с мене. Не смятам, че е честно. И това е нещо, което може да ме изкара извън контрол. Сериозно. Това беше забавно. Какъв тип провокации с емоциите ми въобще... А много режисьори ги използват, между другото, нали знаеш? Много добре знам, да, и съм против това, защото все пак... Да разкажем за тази сцена. Не знам, Андрей, че дали да разкажем. Това за мен не е честно, разбирате ли? Когато всичко е оговорено, тогава това е въпрос на доверие. Значи, ако един режисьор иска актьор да му свърши работата, която иска да му свърши, той трябва да е абсолютно честен към него и да му разкаже какво иска да се случи. Ако му има доверие, знае, че той ще го направи. Не е нужно лична провокация, в която изтрещяваш и излизаш като абсолютно поудяваш и то на човешко ниво, не на актьорско, защото като си знаеш паработа ти, си начертал математически докъде трябва да стигнеш и ти не се пестиш, но го знаеш отпреди това и си се подготвил психически, защото това е трудна работа, много трудна. И понякога едно такова издевателство може абсолютно да направи сериозно отклонение на човека. Съвсем сериозно говоря. Да, Извини се, моля. Извинявам се, но... Да, не, аз просто бях наблюдател. В ефир. Но постигнахме промяната и тя... Мечтай си ти да си ви постигнал промяната. Той проблема беше, че при нас нямахме време. Разбирате ли? За колко време го заснехте? Еми, за някакви... Безумни дни, смисъл, буквално ние отидахме от 1 до 20 август. Аз имам чувство, че 2 месеца сме седели. И сме снимали 17 дена. Това е много малко за това е много малко за толкова сложен филм. Той е малко, може да е окей за в момента, нали, с дигиталните технологии, може би окей за някакъв по-лек филм, който е примерно 2-3 човека през повечето време си говорят телевизионно заснет. Но наш филм е много сложен. Ние имаме 90% от целия филм е на локации. В смисъл няма интериор. Всичко е екстериор. Сега, примерно тук и от всякъде ти не можеш да снимаш така в кино. И това нещо, а пък аз си бях в една изузе, че сме в Родопите, ще е много тихо, а то се оказа, че също преди една-две години са пуснали там някакъв коридор с самолети, което е безумно, разбирате, защото то е някакъв пълен хаос. Освен къщата с партитата. Да, отсреща, но това вече няма да го скажеш. Беше това друг филм. Това е друг филм. Но... Не беше тихо. Проблеми, защото ти в 12 часа в август месец е безумно да снимаш. Но ние винаги намирахме решенията, така че... Но да, решенията и те нямаха лукса от пети кадър, шести дубъл, седми, давай, нямаше. Втори, трети, готови, действайте. Променя, разбираш, не можеш ти лукса на една сцена да я снимаш цял ден. Абсурд. Сурови условия, суров да, филм ли се получи накрая? Абсолютно суров. Това е новия стил кино, сурово кино. Толкова първично, че ти забравяш въобще за всички тези неща, от които се движи в момента суетата, от това да изглежда яко, да звучи супер яко, да е пипнато, пък кадъра да е супер направен, пък тук да влезнем. Нас въобще това не ни интересува. Нас ще ни интересува чистата емоция. Искаме емоция и нищо друго не ни интересува. Емоция. Това е истина. Да, и понеже аз мисля, че ако има емоция, можеш с телефон, можеш да не го и снимаш, само да запишеш звука, хората ще бъдат вдъхновени, ще бъдат граднати. Хората са вече толкова чувствителни и отворени към по-точно такъв тип влияние и според мен то е по-вярно да им се дава такова нещо, особено когато е за нещо хубаво. А това е хубав филм, от който си тръгваш много-много добре. Чувстващ се човек. Наистина. А това не се случва много често. Усещането ти после вкуса след филма да е като за нещо изключително приятно. Не е... Човек. Да.
След премиерната му прожекция в зала 1 на НДК очакваме да разберем кога и къде. Един независим, провокативен и суров филм «Никой» ще бъде отново на големия екран.